Уважаеми колеги кметове, дами и господа, първо искам да ви приветствам с добре дошли в историческата и духовна столица на България, Велико Търново. Добре дошли в читалище Надежда, което е създадено още през 1869 година. Тук в този салон са се провели третото, четвъртото и петото велики народни събрания. През 1908 година княз Фердинанд полага клетва, а по-късно той обявява независимостта на България в Велико Търново. През 1911 година нашите предци са били така дълговинни да говорят за обединение, за съединение и за първи път тогава в тази емблема. Личното осветление в нашите села, градове, общини и региони нощем. Никой не ни питаше дали ще е топло на децата ни в детските градини, яслите, училищата, старческите домове. Това, което искам да кажа, господин Борисов, че ние, кметовите, издържахме. Бяхме най-стабилната власт в държавата. Благодаря ви, господин Борисов, за всичко това, което по време на нашите мандати и като премиер сте помагали на всеки един кмет. Не само на кметовите от ГЕРБ, но и кметови от други политически структури. Благодаря ви, че решавахте проблемите ни ежечасно и на момента. Благодаря на народните представители от всички области, които са издигнати и винаги са откликвали на нашите молби. И днес нека да си пожелаем този надпис, който и тази мъдрост, която нашите предци са градили на сградата на читалище Надежда, да бъдем също единни за една по-добра държава. По-добра държава за бъдещето на нашите деца. Пожелавам на всички именици да бъдат здрави и най-вече да имат повече време да прекарват с техните най-близки хора. А за каузата, която ни обединява, това е по-доброто бъдеще за хората, по-добри градове за живеене и по-добри населени места за нашите български граждани. Благодаря ви. Уважаеми господин Борисов, уважаеми приятели, народни представители, колеги кметове. Символен ден в символен град с пословично гостоприемен кмет. Се събираме днес. Да, позитивните сигнали като гостоприемство и като домакинство са добри, но започваме с проблемите.
цели си административни политически живот в партия ГЕРБ съм провел в условията на местна власт. Няма тема, с която да не съм се занимавал като предизвикателство. Няма по-труден, сложен и тежък мандат от този мандат, който довършваме, говоря от името на колегите кметове. От тежестта на COVID-кризата, без грам спокойствие, се вляхме в вълната на инфлацията, войната и неразумно бързия скок на цените. Като добавим, че плана, който беше определен с ресурса на Европейската комисия, имаше за цел за много кратко време да елиминира сложностите и дефектите, и деформациите, особено и в местната власт, от COVID-кризата, не е стартирал. Вече сме трета година в изпълнение на оперативни програми, а тях ги няма. Като добавим, че все още не е решен проблема с компенсирането на плащанията, свързани с инфлацията и индексациите. Като добавим, че в момента работим в условия на липса на бюджет и всеки един подпис от платежно нареждане на всеки един кмет по някакъв начин го прави уязвим за властта, която е след нас. Като добавим, че в безвремието на често сменящо се правителство, хората търсеха с поглед и с искане надежда от нас да решим дребни елементарни проблеми. И ние в безисходица стискахме зъби. Искам да благодаря господин Борисов пред вас, на всички колеги от местната власт, които стискаха зъби, затягаха колани и всякакви други епитети, но се справихме. Изключително успешно. Благодаря ви, колеги, за това, че удържахме на това безвластие. И да ви кажа, на предни такива съвещания, аз като кмет съм излизал и съм протестирал или изявявал негодование за финансови корекции. Не знам къде е единица, но Николова. Да, извинявай, но ние винаги те нападахме тогава като заместник министър за финансовите корекции сега за мен за Бургас са като пролетен дъжд. Защото няма никакви други източници на финансиране. А Европа върви с изключително забързани темпове. Съседните държави вървят с изключително забързани темпове. Колегите ми кметове от другите балкански държави, които са членове на Европейския съюз и са мои приятелски, наши приятелски побратимени градове, вече завършат проектите си по плана за възстановяване и ме канят на заключителните мероприятия и коктейли. А аз не мога да ги поканя на старта на едно от събитията. Заплашват ни, че сега в оставащите дни преди местните избори щяло да има погром, да има атаки, да има нападение към знакови кметове, към кметове от ГЕРБ. Най-малко това ни плаши. Не ни плаши нищо. Страхуваме се, че не трябва да продължава безвремето на липса на правила. Искаме работещи програми, искаме работещи проекти, искаме правила, по които ние да се конкурираме честно и почтено с всички и да си решаваме проблемите. Искаме да работим. Такъв ни беше и слогана. Искаме да работим. Какво по-просто искат колегите от местната власт? Господин Борисов, направете така, че ние да имаме правила да работим. Благодаря, колеги. Добър ден на всички. Уважаеми господин Панов, благодаря за гостоприемството. Уважаеми господин Борисов, колеги, вземам повод от думите на господин Николов за правилата. Защото правилата основно се пишат в законодателния орган. И може би е знаково присъствието ни точно в това читалище.
и думите на господин Панов за съединението и силата на съединението. Опитахме с цената на много компромиси да извоюваме това съединение, за да може България да има редовно правителство, за да може България да има постоянно работещ законодателен орган Народно събрание, защото там се пишат правилата. С цената на много компромиси изработихме заедно законодателна програма. И тази законодателна програма, която не само че е в ход, но тя вече се реализира по своите приоритети, е благодарение на това, че 69 народни представители, излъчени от ГЕРБ СДС, са ежедневно в пленарната зала, ежедневно в комисиите на Народното събрание и следват поетите ангажименти към своите колеги от коалиция Продължаваме промяната Демократична България. Ние нееднократно сме казвали, че всички аргументи трябва да се отстояват на мястото, където се прави политика. Напускането, липсата на разговор, липсата на диалог не е връщане на парламентаризма. Днес го твърдим отново. Искаме диалог, искаме яснота как ще работим по правилата, които иска и местната власт, и дали ще работим заедно. Ултиматумите, условията за нас са просто част от една игра. Ние в подобни неща не участваме. Ние сме с ясната отговорност за това, че на България е нужно правителство. На България са и нужни разум, път, хора, които могат да отстояват интересите й. И именно поради тази причина сме водили всички разговори и сме поемали всички ангажименти. Въпреки че всички си давахме сметка, че това носи щета на политическа партия ГЕРБ и на нашите коалиционни партньори от СДС. И тъй като от вчера се появяват някакви условия, гаранции, ултиматуми, съм длъжна да кажа като председател на парламентарната група на ГЕРБ СДС, че ние спазваме вече одобрената обща законодателна програма. Държа да обявя на всички вас, че общата законодателна програма, която сме изработили с втората по големина коалиция ППДБ, е в 25 точки. Тя е публична. Поели сме ангажимент да се спазва времеви график и към този момент вече сме изпълнили някои от точките от законодателната програма. Първата и най-основна тема беше темата за съдебна реформа и темата за реформа в КОНПИ. Месеци наред, години дори, част от политическите партии развяваха тази тема като знаме, зад която стоеше тяхната политическа платформа. Единствено, когато ГЕРБ се ангажира и нашите партньори от СДС в нашата коалиция, това стана възможно и ние приехме точка първа от тази законодателна програма преди повече от две седмици, а това е именно Наказателно-процесуалния кодекс. Законопроекта за противодействие на корупцията. Отново изработен от ГЕРБ, законопроект получи мнозинството от гласовете в пленарна зала. Предстои този законопроект да се гледа на второ четене. В този смисъл не допускаме никакви критики към нас, че не спазваме ангажимента, който сме поели не само пред нашите колеги от втората по големина коалиция, но и пред нашите избиратели и пред нашите евроатлантически партньори. Всички останали законопроекти са или в етап гласуване
в пленарна зала между първо и второ четене или изготвяне на законодателни предложения, или очакване на внасене от Министерският съвет на Република България с премиер академик Николай Денков на важните законопроекти по плана за възстановяване и устойчивост. Наясно сме с това, че всички вие, като представители на местната власт, очаквате средства по плана за възстановяване и устойчивост. Очаквате работещи европейски програми. Очаквате ясни правила. И аз ви гарантирам от името на всички нас, 69 народни представители, че това ще продължи. Ще бъдем отговорни към ангажиментите, които сме поели пред вас, да ви представляваме и да напишем правилата, които ще защитават българските общини, българския държавен интерес и българските граждани. И последно. Преди повече от две седмици постигнахме съгласие между три от парламентарните групи, които формират конституционно мнозинство за промени в Конституцията. Нашата парламентарна група изработи такива промени в частта съдебна власт. Те ще бъдат обявени в понеделник на сайта на партията. Ще очакваме такива промени и от другите парламентарни групи. Ще очакваме обаче и ясен ангажимент, конкретни срокове и ясна отговорност за това мнозинството, необходимо за приемане на конституционни промени, за какви промени стои в частта съдебна власт. Ние сме си дали ясна сметка, че българските граждани очакват реформа в съдебната система. Те искат обаче не само смяната на една персона с друга. Те искат ясни правила, справедливост и бързина на процеса. И наказателния, и гражданския, и административния. Това са правилата, по които ще работим ние. Надявам се, че никога нашата парламентарна група не ви е разочаровала. И винаги се отзовавала на желанието на българските общини за почтенност в политиката, за яснота на законодателния процес и предвидимост на процесите. Желая на всички здраве, на имениците, честит празник! Уважаеми господин премиер, уважаеми колеги, скъпи кметове, господин Панов като домакин, благодарим за гостоприемството. Надявам се паяка да не работи днес, че половината ще изгорим. Извън шегата. Работи, каза кмета, защото трябва приходи на общината. При гласуването на бюджета ви обещах настоящия кабинет. И днес искам да ви запозная с две неща, с които вече съм запознал господин Борисов, нашия представител в правителство Мария Габриел, дори по едната проблемна тема, тя вчера е гласувала въздържал се, заедно с министъра на енергетиката, правим чест и на двамата. Първата тема, за която искам да ви разкажа, е свързана с решението от вчера на Министерски съвет да източи всички свободни средства в енергетиката към бюджета с решение на Министерски съвет. Незаконно. Къде е проблема? Проблема дори не е в това има ли ги парите, няма ли ги, трябват ли за нещо друго тези пари или не трябват за нещо друго, а проблема е в това, че по този начин български енергиен холдинг се декапитализира. Съгласно член 274а от Търговския закон, от собствения капитал към 31 декември 2022 година трябва да извадим планирания дивиденд. Въпросните е 1 588 375 000 лева. Научи ги на изус. Освен това трябва да извадим акционерния капитал и резервите
И стойността, която се получи, трябва да е положителна. Всички, които се занимавали с бизнес, знаят това. Само, че тя не е. Тя е отрицателна. И то е в размер на почти 1 милиард лева. Тоест, като извадим дивидента и като извадим акционерния капитал и резервите, се получава минус от близо 1 милиард лева. Какво казва Търговския закон при това положение? Търговския закон казва, че изпълнителният директор и борда на директорите трябва да обявят това дружество в несъстоятелност, защото то е декапитализирано. След това се случва с решението на Министерски съвет от вчера. На извънредно заседание само от две точки. Това не е единствения проблем. Изтеглянето на този дивиденд създава риск за предсрочна изискуемост на двете облигации на БЕХ за общо 1,2 милиарда лева. Нарушава конвенантите по облигационните емисии, правилата на които тези емисии трябва да отговарят. Поставя под съмнение възможността на дружеството да обслужва регулярно плащания по тези финансови инструменти. Поставя под сериозен риск бъдещото излизане на финансовите пазари от страна на БЕХ. Предполага значително по-висока рискова премия за дружеството, правейки цената на бъдещо финансиране прекалено висока. Ще доведе вероятно до намаляване на кредитния рейтинг на дружеството и не на последно място обрича всички планове за изграждане на нови мощности и или модернизация на централите на неуспех. Знаете, Народното събрание има решение за изграждане на седми блок, като се изтеглят почти 2 милиарда лева от енергетиката, средства за такива проекти няма да останат. Това е едната тема. Втората тема, с която искам да ви запозная, е планираното, все още не е прието, да се надяваме, че се разколебаят, но не ми се вярва, все още не е приетото, не е приетия Институт за стратегически анализи и прогнози. Вижте как хубаво звучи. Само, че при създаването на този институт към Министерство на финансите, в преходните и заключителните разпоредби, местят дирекцията по съдебна защита в международните арбитражи и я местят в Министерство на правосъдието. Всъщност те я закриват. И там ще разкрият нова. Това е дирекция в Министерство на финансите. За тези от вас, които не знаете, които за 20 години няма загубен международен арбитраж. За 20 години България с защитата на тази дирекция и международните адвокати, които тя наема, няма загубен арбитраж. В момента имаме два открити арбитража и двата са на стойност над 1 милиард евро. Тоест и двата са на стойност по 2 милиарда лева. Един арбитраж е на ЧЕС, него го познавам много добре, защото аз и колегата Драго Стойнев от БСП сме свидетели в този арбитраж, така както бяхме свидетели в арбитражите на EVN и на Енергопро, които свършиха и държавата не беше осъдена, обратното. Бяха отхвърлени всички претенции от страна на EVN и Енергопро. Но арбитража с ЧЕС все още върви. Защо се застрашава защитата на държавата по дела за 2 милиарда лева? Представете ли си държавата да загуби и едно такова дело? Защо в онези 8 месеца на предходното правителство Асен Василев не плащаше на адвокатите? Защо се застрашава или умишлено се уврежда интереса на България по тези дела? Имат ли намерение управляващите да сключват извънсъдебно споразумение за част от сумата, така каквато те си преценят? Защото очевидно, че защитата от тук нататък няма да бъде толкова добра, колкото беше до сега. Забележете, това е четвърти опит да се закрие тази дирекция в Министерство на финансите и да се открие такава някаква в Министерство на правосъдието, която няма да има никакъв опит, никаква експертиза, която вероятно ще поиска смяна на международните адвокати, които до сега са се справили добре. Между другото, различни адвокатски кантори, но най-големите в света. White & Case, Arnold & Porter. Господин Борисов, мен много ме притесняват тези два въпроса. И по ваша преценка, предлагам аз и който иска от колегите народни представители да внесем сигнали в компетентните органи.
Защото и по двата казуса е застрашен държавния интерес. Не казах нещо друго. Миналата година бяхме свидетели на това как, за да се върже бюджета, се източиха парите от всички предприятия, където имаше пари. Взеха се парите на автомагистрали. Не така, 1 милиард готов за Хемус се прибра и се изхарчи. Не се знае за какво. Взеха 1,2 милиарда от НЕК. Уж тяха да купуват зърно. Зърно няма, но парите изчезнаха. Взеха парите от Държавната петролна компания. Взеха парите от язовирите. Ако не се лъжа, взеха парите или част от парите и от водния холдинг. Единственото място, където останаха някакви средства в държавата, е енергетиката. Сега се опитват да вземат и тях, за да вържат бюджета. Но те дори с тия 2 милиарда не могат да го вържат. За бюджета ще имаме възможност да говорим и друг път и си запазя най-основното за някой следващ път, но тук само искам да маркирам, че 2 милиарда ще вземат от енергетиката и увеличават приходите в сравнение с миналата година с 7 милиарда за тази година. При положение, че за първите 6 месеца са събрани само 2 милиарда повече, вие знаете, че първите 6 месеца на годината от данъчна гледна точка са по-силните. Значи в по-силния период на годината сме събрали с 2 милиарда повече, а сега очакваме в по-слабия период на годината, вторите 6 месеца, да съберем 5 милиарда. Всичко това се прави, и не на последно място, отлагат разходи. Няма да усвояваме средства по плана за възстановяване и устойчивост тази година, защото трябва да ги пишем в разходната част на бюджета. И за да не ги пишем в разходната част на бюджета, за да ни излезе на хартия този бюджет с парите от енергетиката, с уния 7 милиарда, дето няма да ги има, и с липсващите разходи по плана за възстановяване и устойчивост, да ни се върже на 3%, правим всичките тия стъкмистики. Тоест, надявахме се в разум, в финансовото министерство, да се съкратят разходи, само че разходи не се съкращават. Отказваме се от усвояване на средства по плана, пишем едни изкуствени приходи, вземаме където каквото има останало в държавната енергетика, в този случай 2 милиарда от БЕХ, и правим една стъкмистика, за да изглежда на пръв поглед 3% дефицита. Този дефицит съм убеден, освен ако не спрат изобщо връщането на ДДС към бизнеса последните няколко месеца и по този начин не задържат няколко милиарда, няма как да излезе на 3% дефицит. Та отново правя предложение, ако прецените, да внесем два сигнала и по единия и по другия въпрос до компетентните институции в тази държава. Благодаря, колеги. Добър ден на всички, уважаеми господин Панов, господин Борисов, госпожо вицепремиер, скъпи приятели. Добре дошли в Търново. Тук, по време на Втората българска държава, е била столицата на България и тя се е казала Търновград. В Търново е проведено учредителното събрание, което поставя началото на Третата българска държава. Така че Велико Търново е град, който е символ на държавността. Символ на българската държава. А държава означава функциониращи институции, правила, единение, обща посока. В момента нашите колеги от Продължаваме промяната, въпреки че управляваха повече от година, не се научиха на нещо много просто. Че тази държава има много сложен механизъм и много стриктна организация и правила, по които тя трябва да работи. Тази държава не може да бъде управлявана като хедж фонд или поредният стартъп. Затова те не разбират как функционира нашата държава. Ще ви дам един пример. В момента поставят ултиматуми, сърдят се за това, че сме стартирали процедурата за управител на Националната здравноосигурителна каса. Искам да ви кажа и да го чуят всички. Ако това не се случи по начина, по който е прието от Комисията по здравеопазване в този срок,
След 13 юли болниците, аптеките, стоматолозите, личните лекари, ДКЦ-тата трябва да спрат да работят. Няма кой да им плаща, няма кой да подписва нищо в Националната здравноосигурителна каса. Това поставя под риск живота на всеки български гражданин. И това трябва да бъде осъзнато от всички. Няма място за детски прищявки или за някакъв тип нови измислени формулировки как да функционира българската държава. Понеже ние сме последователни и отговорни хора, обещахме на изборите за стабилна България отново. Искам всеки един от вас да знае, че ние няма да отстъпим и крачка от това, което сме обещали. България ще бъде стабилна и институциите в нея ще работят. Благодаря ви. Здравейте и от мен на всички. Най-напред искам да благодаря на кмета на Велико Търново и на гражданите на Велико Търново за тяхното гостоприемство. Велико Търново е това, което и ние от ГЕРБ искаме да продължим да отстояваме за България. Култура, история, традиции, дух и сега повече от всякога държавност и обединение. Аз ще споделя съвсем накратко за отношенията ни с министър-председателя, академик Денков и Министерски съвет. Искам да кажа, че с академик Денков работим като екип. Има диалог. Когато има критика, тя е конструктивна. Има слушване в мнение. Но повече от всякога става ясно, че комуникацията, регулярна и навременна, е в основата на този кредит на време, който си дадохме преди да стигнем до кредит на доверие. И за мен комуникацията не е налагане на мнение. Тя е заедно да търсиш и достигнеш до най-доброто решение. Искам да припомня декларацията, зад която застанахме за първи път заедно с академик Денков. От 22 май ние застанахме зад национално отговорно управление. Това бе казано в общата ни декларация. ГЕРБ е национално отговорна партия. Национално отговорно е да отстояваш прозрачност на вземане на решения. Отговорно поведение е да комуникираш с партньора, с който си поел управлението на държавата. Национално отговорно е не да създаваш страхове в хората и разделяш, не противопоставяш български граждани и институции, а обединяваш, успокояваш, подкрепяш и най-вече показваш го с действия, не на думи. Това е за което работим. България има спешни задачи. Шенген, план за възстановяване, закъснение с оперативни програми, инвестиции в региони, ключови сектори на икономиката във всяко едно населено място. Затова и сме подкрепили това правителство. Изискваше се смелост и мъдрост. И аз мисля, че всеки един от нас знае, че това е което олицетворява и лидера ни Борисов. Нека обаче завърша с това, което казах и на първото ни съвместно заседание с министрите. Повече от всякога ще бъдем тук, за да работим за национално отговорен дневен ред, за европейско развитие на България. Всеки опит този национално отговорен дневен ред да бъде подменен с личен или преследващ корисни цели, ще бъде безмилостно критикуван. Не само от нас, от българските граждани. А за мен е гордост, че и ГЕРБ ги олицетворява по този толкова силен начин. Благодаря ви. Уважаеми колеги, приятели, няма да благодаря за гостоприемството, защото аз тук се чувствам като у дома си. Живял съм 6-7 години в Велико Търново, така че не се чувствам на гости. Освен това закъснях,
и за наказание ще говоря по-кратко. Сигурен съм, че докато слушате колегите и преди това, в залата, във въздуха, витаят куп въпроси. Някои изречени, някои неизречени. Нямам претенция да знам всичките. Но, може би най-важното. Първият въпрос е, така ли трябваше да стане? Може би не точно така. Може би не точно така, но нямаше друга приемлива алтернатива. Нямаше. Всеки друг вариант, всяка друга форма на коалиционна динамика щеше да донесе щети. И тук не говоря за щети за партията. Аз говоря за нови и нови и още по-дълбоки разделителни линии в обществото. Жълтопаветници срещу провинциалисти. Млади срещу не чак толкова млади. Красиви срещу не чак толкова красиви. Умни спрямо още по-умни. България имаше нужда от глътка, спокойствие, въздух, стабилност и наша отговорност беше да го осигурим. Но казах не точно по този начин. Трябваше да се случи. По-големия, по-мъдрия, по-опитния трябва да проявява толерантност. Първи въпрос. Втори въпрос, колко дълго ще работи това правителство? Някой тук би казал, зависи от нас. В някаква степен е вярно. В най-голяма степен обаче зависи от правителството. Зависи то дали работи, дали си върши работата, дали произвежда резултати, които хората могат да видят и да питнат. Дали се справя добре. Никой не би тръгнал да сваля правителство, което работи. И обратното. Ако правителството не дава резултати, ако не си следва целите, програмата, тогава цената на компромиса става непоносимо висока. Непоносимо висока. Нормално ли е това, което се случва? Имам преди това, което се случва в последните дни. Не, не е нормално. Не може с 15%, подчертавам, 15% от народните представители да държиш цялата изпълнителна власт или почти цялата. И тук нямам предвид само политическата гарнитура. Всякакви административни позиции се усвояват къде законно, къде не чак толкова законно, по най-бързата процедура. Не е нормално и това, че с 15% от народните представители искаш целият парламент да се съобразява с теб. Ако не се приеме точно този закон, по начина точно, който е написал, веднага ставаш предател, статукво, мафия и така нататък. И това не е нормално. Не е нормално и Кирил Петков да иска оставката на Асен Василев, защото ние сме го разсърдили. И това не е нормално. Искрено се надявам да успеем следващите дни да се оттърсим от тези емоционални политически сюжети и да видим конкретна работа и конкретни резултати. За щастие има много работа за вършене. Има не една, две, три, четири, пет, шест кризи, генерирани последните години, които трябва да се решават. Енергетика, европейско финансиране. Ми, уважаеми колеги, ние за първи път от членството си в Европейския съюз миналата година загубихме по 60 милиона европейско финансиране. За първи път. До сега България за 16 години членството не е губила пари. Да не коментирам липсата на нови инвестиции последните две години. Тук е пълно с кметове. Едва ли на вас има нужда да ви обяснявам. Кои са най-големите рискове? Първият риск е съчетанието между самоувереност и липса на подготовка. В дързостта няма нищо лошо. Обаче, когато за дързостта стоят знания, опит, много опасна комбинация, дързост съчетана с липса на подготовка. Това може да се превърне в катастрофа. Това е първият голям риск. Вторият голям риск е опасността от прияждане с власт. Прияждането с власт е два пъти по-опасно от прияждането по принцип. Всяка власт, която не ти е по мярка, всяка власт, която е незаслужена, тежи. А и
Хората имат зловещ инстинкт да усещат кога властта се използва като инструмент да свършиш нещо и кога властта се е превърнала в блям. Усеща се, без да го изрекал даже някой. И последно, понеже обещах да говоря кратко. Каквото и да се случи, ние няма да позволим никой да ни унижава. И не защото сме прекалено емоционално чувствителни. Не заради това. Защото ако унижават нас, това означава, че унижават вас. Е, това няма да го позволим. Благодаря. Така, уважаеми, много уважаеми, умни, красиви, работливи, силни, смели, дръзки и така нататък. Щях да почна по друг начин, но си спомням деня, в която ви казах, че Северна Македония трябва да... и Албания, не пропускайте никога, и Албания да влезе в Европейския съюз. Партията се възпротиви. Повярвахте ми. И това беше най-добрата инвестиция на ГЕРБ в евроатлантическа топност за момента. Защото тогава нашите колеги и приятели сега бяха плахи, бяха оплашени и се наложи и ние, Андрей Новаков, да внесеме проекто закон за падане на вето. Поне 10% ни за това от изборите. Но ние показахме на нашите евроатлантически партньори, че сме най-прогнозируемата българска партия. И имаме право зад нас да пише за европейско развитие на България. С всичките пасиви. Помня, когато влизах в Кюстендил, в Видин, и местните организации ме молеха да не говоря срещу Путин, срещу Русия, защото българите не обичат войната, както и аз не обичам. Че имаме отношение към Русия, във Варна си спомням. Мете. Аз тогава ви казах, докато нямаше война, ние сме водили най-балансираната политика между Изтока, Запада, Азия. В момента, в който Руската федерация се превърна в Путинов режим и нападна Украина, ние имаме само едно място и то е на страната на евроатлантическата общност, на демокрацията и не можем да подкрепиме агресия. Много, много хора от партията тогава виждах упрека в очите. Днеска събитията показват, че режима на Путин, на частните армии, що е то частна армия, която напада и убива украински граждани? Какво е това ново чудо, чудовище по-точно, едновременно с руската армия? Когато това стана факт, нашата партия постави украинското знаме в централата и стои до ден днешен. И колкото повече да беше рисковано това, защото проруските сили възмъжаха, ние още по-силно потвърждавахме своето членство към Европейския съюз и НАТО с проектозаконите, които вкараха нашите умни и красиви депутати
да помагаме на оръжието за Украина, да помагаме за диверсификацията от руските енергоисточници. Беше замминистъра на отбраната на Украина завчера. От първия ден на войната България изнася огромно количество уважаеми медии. И вие продължавате да допускате лидери на партии да говорят, че един куршум не е изнесен. Пък защо не отидохте в военните заводи, направите по един репортаж? Колко милиона снаряди и оръжие е изнесено и стигнало в Украина? Кой ви пречи да го направите? Уважаеми медии, вас питам, кой ви попречи? Защото цената, уважаеми медии, от завода до Украина е на 100% завишена. Най-ниската е 20% комисионна. 40% средната. Тя до 100%. А ние предложихме директно да се дава от завода на Украина. Сиреч през тези години много, много богати посредници. Това го правиха и редовните, и служебните правителства, и то умолява Мария. Не позволявай да се прави и сега. Това генерира огромна корупция в посредниците с оръжие. И нека министър Тагарев, ясно, за радост, това е единственото министерство, което мога да кажа, че имаме замминистър, генерал Запрян, който партията познава. Това имам предвид. Така че нашия външен министър, имам предвид български, министър на отбраната, много внимателно. Службите трябва да следят процесите, които стават в момента в Русия и Украина. Във всички случаи това е гражданска война, във всички случаи това е метеж, във всички случаи това е изключително опасно. Защото тези групи, аз като главен секретар, съм работил много срещу организираната престъпност. Много хора знаят и затова българите до ден днешен не избират на първо място. Тези, само на 4-500 километра от нас, въоръжени, професионалисти, убийци, дори след свършването на войната, те няма да се върнат и да станат доктори, учители. Те ще изпълняват поръчки. И затова нашето МВР, нашите служби трябва да бъдат изключително професионални. И прегледа, не да го, ми го поставят като точка смяна на ръководствата, реформи, ама реформи, които да доведат до по-силни, по-финансирани, по-мощни служби. Затова съм за. А не да си сложиш депутата, шеф на служба, защото искаш всички постове в държавата са само на 36 депутата. И когато някой си позволи да каже не, той изведнъж става, че неговото решение е неправилно. Затова започнах от тук. Иначе слушах внимателно и Дидо, и Митко, какво ли за тех не беше изговорено. Естествено, като има служебно правителство, като дойде президент, като дойде вице-президент, ми те трябва да са там. Ние винаги сме били институционална партия. И няма как да дойде премьер, да дойде президент и кмета да не го посрещне, кмета да не е там. Защото и от вас съм чул упреци. Що дири нашия кмет там? Това дири. Така е правилно да се прави. И че си им прави, че всеки път те са ми се обаждали да ми кажат, идва как отивате там, изпълнявате функциите си. Защото вие сте кметове на всички граждани от тези градове. Дали е било добро или лошо управлението? Търново е един блестящ пример. И за разлика от вас, аз не съм доволен от Търново.
Международният път ви минава през центъра на града. Не мога да влезеш от Търново, бе, дойш 10 часа, бе. И вие един протест няма. Роса ме побъркава Видин с протести, докато не почнах пътя. На вас ви минава международния път през центъра на града. Спряха ви пътя с Русе. Избихте се. И за вас това е нормално, 2 години и половина. Сега щеше да е готова Хемус. Е, там на 16 км. Щеше да е готова. Откак ГЕРБ не е в управлението, нищо не се е случило в нито един град. Нищо не се е случило в държавата. Това е безспорен факт, уважаеми медии. Пътя, Иване, за Поморие. Преди 2 години си карахме по него. Неоткрит. Трябваше му сложат една маркировка. Пуснаха ли го или не? А? Знаеш, още официално не са го. Готово. А, незаконно. Ма той е готов, само трябва турето осветлението. Същото беше на Търговище магистралата. 2 години. А представете ли си, МВР на Рашков тогава ни глоби, че караме по магистралата, а 2 години не я откриваха. За да забравят хората, че е направено от нас. Така ли беше, бе, кмете? И аз тогава бех умен. Взехме на кмета колата, такта да отиде на неговата кола. С него бех. Готова. От единия до другия край и обратно. Ей, другия Любо беше. Взех кметовете и актовете отидоха. Глобяват ни, че караме по магистрала. И 2 години не я пускат. За да забравят, че е наша. Същата и Струма. Готови мостове, тунели стоят. За да излезе, че все едно са работили. Разбирате ли? А те не са. Залата в Бургас. Най-голямата зала в България. Трябваше да изложат озвучение. Всичко готово. Държаха 2 години и половина, като видяха, че може да има правителство редовно, я откриха така, нали, помежду другото така, защото така било. Но в Бургас няма човек да не знае кое правителство направи тази зала. Няма град, в който всички хубави неща да не са направени от нас. А за София, ако заговорят, аз ми трябва 1 час. Но няма град, който е сега да ме изпитате, в който да не ви кажа болница ли е, училище ли е, университет ли е, зала ли е, магистрала ли е, път ли е, музей, опера, театър, детски градини. Те не могат да ги изкараме всички. Те са стотици. Не могат да се толкова. Затова се мобилизирате. Действате, събранията пълно, дали върват? Почвате събранията, номинирате и се готвите за местните избори. Разбира се, че това, че няма бюджети, не е наша вина. Не е наша вина, но хаоса стана употребявана от всички политици в България. След модела Борисов, единствената дума, която ни обединява, че е хаос. Друго няма. Хаос, инфлация, високи цени, обедняване. Нищо друго. Нито един инфраструктурен проект. Мост, тунел, магистрала. Къщичка за птички. Уважаеми медии, честито! Продължавайте да ги промотирате. Кое ме притеснява? Притесняват ме записите, които изтекоха от партията на Промяната. Че с техно министерство искат да правят изборите. А и вчера от това, което чухме от медиите, гаранции. Искат 7 гаранции. Което аз с моя опит, Мария, го разбирам, че те вече разбраха,
че както работи Европа, трябва да се работи и България. Това става чрез коалиции. Дали са коалиционно споразумение, дали е думата коалиция, няма значение. Подписан документ. Ние такива подписахме. И с Реформаторския блок, и с Патриотичния фронт, и в него знаеме какво ще прави. Ние имаме една декларация, Мария Денков, и ние я следваме. Те си назначиха министрите. Да, съгласуват ги с Мария, но те просто си ги назначават. Назначиха си замминистрите, без изобщо да ни питат, защото ние приемаме за енергетиката Ива Петрова. Никога нямаше да потвърдим с Делян. Никога. Но те си ги назначават, не ни питат, защото химикала е Денков. Знаете, замминистрите ги назначават премиера. Надолу поголовно подменят всичко. Без това никъде да е описано в декларацията. Ами поставят 7 нови условия. Защо? Или сядаме и направяме коалиционно споразумение, което има в Германия, 100, 200, 300 страници, където дори и за Мараджия в Съединение трябва да има текст какво се прави. Това е коалиционно споразумение. Другото е Сърдитко Петко. Ми и аз съм сърдит. Аз си направих, само с един министър говорих този на спорта, защото ми да чувам, че не иска наш замминистър. Дали така? Не желая. Щото ГЕРБ направили най-хубите зали в България, най-много стадиони, най-много детски площадки спортни, най-много физкултурни салони, най-много инвестирали в спорта и затова той не желая да има човек от ГЕРБ. И аз му се опитам, така понеже го му напипах телефона, случайно, и се обадих да го питам. Екам, ей, Аджиба, казва си, че не искаш заместник министър, максимум мога да приемеш съветник. Ма аз не съм клошар да ти искам съветник една заплата, ей. Какъвто и си ти там, някакъв автомобилен състезател бил. И той ми отговори. И той ми отговори, Мария. Чувате ли как ми отговаря? Щото той бил защитил дипломна работа и тръгвало от неговата ръководителка да стане замминистър. Той бил обещал. А викам, чакай, аз съм доктор на науките, аз имам знаеш колко ръководители, дай почнем и тех да назначаваме. И той казва, ако... аз ще настоявам. Не за друго, защото почваш да ме дразниш. Той казва, аз си подам оставката. Ма викам, аз те окуражавам, бе, веднага я направи тази работа. Окуражавам те. И между другото, най-коректно го казах и на господин Петков. Той казва, той е много добър автомобилен състезател. Ма викам, и аз тогава царски да стане министър, защото пък и той е добър. Така ли си ги мериме, автомобилните състезатели? Но цялата му наглост беше, че той обещал на неговата ръководителка. Точка. С една дума, те узурпираха цялата власт. И сега започнаха да готват местните избори през всичко това. Окей. Почнах с Украина, с Македония. Защо ние направихме този компромис и вие ми се разсърдите? Депутатите бучаха по стаите, като ме видят спрът да говорят. Кметовете мрънкят в чатовете. Защото, първо, след 5 избора трябваше да има редовно правителство. Трябваше да се решат тези въпроси. Единствения вариант можеше да върви с тези хора. С тази партия. С тази коалиция, да наречеме, и нашата коалиция. Направихме всички компромиси. Върнахме мандат. Вие сте първи. Аз връщам мандат. Приемаме Денко, не нашата Мария. Всичко направи. В един момент те решиха, че могат да командват и партията. Имам предвид нашата партия.
че могат да командват и парламента, че могат да се сбият и с президента. Окей. Разбирам го. Само, че ние не сме съюзници в истинския смисъл на думата. Ние никъде нямаме подписано това нещо. Пише реформа службите. Само, че под реформа на службите се разбира шефа на ДАНС да е Петър Петров, техният депутат. С кой реформираш тази работа? При положение, че премиера Денков е единственият ръководител на тази служба. Той може всеки ден да й дава задачи и всеки ден да прави. Да ме интересува поста на председател. В същото време, те имат през МВР, БОП, полиция, жандармерия, гранична, при Асен Василев, АДФИ, данъчните служби, митници, където ГЕРБ няма незаместник. Изчегъртен е всеки, който е бил близък до ГЕРБ. В същото време, в парламента, те са в пълна изолация. Нещо повече. Другите са яростни към тях. Вчера казват, може да си свалиме собственото правителство. Свалете го тогава. Пак идва Радев. Със служебно правителство. Пак няма парламент. С една дума. Хубаво е малко да се успокоят. Хубаво е малко това, което Дончев каза, с 15% от парламента да помислиш как да работиш, за да имаш мнозинство. И как да проведеш тези, аз не ги бих нарекал войни, противопоставяне, като и успокоиме държавата. Защото България и писна вече от, на хората от войни. Искат нещо да се работи, нещо да се случва. Това беше, между другото, и основното в закона за компи. Защото в нашия закон има и един представител от всичките на президента. С цел да успокоиме. Те казват, или го махаме, или нашия закон. Само, че нашия се събра 150 депутата техния, никой. И те сега се разсърдиха. И казват, искаме да подпишеме споразумение, в което всичко, което ние кажеме, ще става факт, а вие само ще го подкрепите. Това ни казват с написаното. Даже накрая казват, обща позиция за законността на референдума на Възраждане. Аз не знам защо той е ужас от Възраждане, те изпитват тези хора. Такъв страх вие не може да си представите. Ние ясно се казали ГЕРБ. Вкарахме България в чакалната на еврозоната, в Европейския банков съюз. Активен участник в това беше и председателя на БНБанка Витко Радев. И ние за това казахме, когато става въпрос сега, понеже всички мандати са изтекли, да си изкара още един мандат, защото той се е доказал. И те се разсърдиха. Искам да им напомня, че Възраждане не са страшни. Възраждане ще станат страшни, ако почнат с административни методи да ги спират. Прочетох сутринта, направих труда, да видя как е формулиран въпроса на Възраждане. Вие чели ли сте за референдум? Кой го е чел? Я го кажи. Значи, колегите от Възраждане казват, че те са за еврото, само че 43-та година. А ние казваме за еврото 23-та година. Ето ви компромис, 24-та година. Парламента има право да промени срока. И Възраждане доволни, и ПП доволни, и ние доволни. Ето ви. Защото те казват, ние сме за еврото. Според Възраждане, няма да е лъв. Ама да е лев, 43. Сиреч, моите внуци тогава трябва да се откажат от лев. Ако приеме за чиста монета, техния патриотизъм.
Само че аз пък искам да им остава евро, България да е в еврозоната и ето ви компромис да постигнем с тях в парламента за 24-та година. Прекосили 1 януари 25-та. Ето, още отстъпки. ГЕРБ правим непрекъснато отстъпки. И сега, те ако са прочели този въпрос, парламента може да забрани референдума, но парламента може и да промени датата на референдума. Дали така? Е, ние ще направим втора. Датата във въпроса. Парламента има право. Ето върху това можем да обединиме 240 депутата. Просто се променя дата. Защото и 43-та година младите ще имат същия казус като днес. И лева няма да е по-малък символ. Така че компромис може да се направи. Работете по този компромис. С всички остава. Дали Желязков юридически правилно ли го казва? Делян Добрев продължава да ми клати финансовия министър. Сега ние сме казали, че подкрепяме 3% дефицит, ще подкрепяме и бюджета, но в никакъв случай не знам кое е смешното, което казах, но за тези две неща, особено за дирекцията, и двете са важни. Защото ние обещахме по време на предизборна кампания да усилваме енергийните дружества, за да може да изградиме ядрена мощност на Козлодуй, 7-8 реактор IP-1000, да можем да увеличиме мощността на Чирен на 1100 кубика, на 1 100 милиарда, да направим ПАВЕЦ Чаира, който го счупиха, плюс язовира Яденица, а за това трябват пари. И който на времето обещавал, сега не може през това да си ги изпълнява обещанията. Ние също сме обещавали. Така че Мария се въздържа на решението на Министерски съвет. Сега, когато говорим с колегите по коалицията, защото думата е коалиция и трябва да има писмен документ. Така както е в Германия, в Холандия, нали, даваме се за пример. За да може вие да спрете да ми поставяте въпроси. Знаете ли какво става в Пазарджик? Знаете ли какво става в Силистра? Знаете ли какво става? И не знам. Няма ни как да знам. Ако имаме споразумение, ще го изпратиме на Мария и ще кажем точка 52Б не се изпълнява от съответния министър. Отива при Денков и го коригира. Това значи споразумение. Всичко останало е, ако не е нашето, значи е лошо. Ако не, не се съгласите с нас, значи сте с Възраждане. И ДПС, нали? Това е модерно. Повече компромиси, повече такт и от двете страни. Ето виждате, ние дори се възбуждаме, когато говорим за теги, то няма как да е. То паралелно със съществуването, Мария, на правителството, след 2 месеца ние ще влезем в предизборна кампания за местните избори. И основна цел на двете формации ще бъдат кметовете на ГЕРБ, а ние правителството. Сиреч, толкова бързо трябва всичко да се конструира, да се направи. Толкова майсторски трябва да се назначат областните управители, защото те казват реформа в службите, защото били на Радев. В същото време областните управители на Радев месец и половина продължават да си управляват. Това не ги притеснява. Замминистри на Радев си останаха. А за нашите отварят Google и четат да видят дали няма нещо лошо. Там се правят проверки. Завчера, между другото, се извинявам, че цитирах един SMS, но грешката дойде от това, защото не беше към мен, не беше към Деси и аз ми се видя като заплаха и затова избухна. Извинявам се на госпожа Бориславова, но тя пожела 14 дена, ние вчера прегласувахме, пожела да изслушаме съдебния министър, изслушахме го и вечерта имаше протест срещу съдебен министър на
партията на промяната и Да, България. Не го отслащам. И заплаха, че си свалиме правителството и ще отидаме пак на служебни правителства и след избори отново трябва да правиме такава сглобка. Виждам и се крайно глупаво, детинско, емоционално. И щеше да е много добре, ако ние сме два футболни отбора или каквито по-скоро ръгби отбори и да си се готвиме за следващата среща. За нас стоят стотици хиляди, за тях стоят стотици хиляди и за другите партии стоят стотици хиляди, които са в парламента. Българи. И стои една държава, която тая сложна международна обстановка. Война. Не сложна. По-сложна от война не може да има. Това са държави с ядрени арсенали. Те, ако вече е застрашен режима директно от това, което все пак излиза към този момент, и кое Мария да се информират, да те информират, да ти не мога да ни кажеш, но поне обществеността да знае какво се случва по този регион, това е Черно море. Каховка се изтече в Черно море. Варненските, бургаските, казвам го събирателни кметове, казват, че туризма не е цветушка в момента, а това е за заплаха и за бюджета. Сериозен. И ние в тази ситуация ще се сърдим, кой ще, по-точно той въпрос е, ние трябва да гласуваме, да приемеме само на ПП и ДБ кандидати за регулатори, защото нали, министрите, тези постове вече ги раздадохме и сами останаха, искат и регулаторите и с 36 депутата да управляват цялата държава. Е, това е желанието. И ако случайно си позволиме да дадеме кандидат, той трябва да бъде омаскарен, съответно и партията. Те имат право. Що имат право, още не мога да разбера, но си живеят с това усещане, че те имат право. И когато виждат, че се сриват, не заради нас. Те се опитват да кажат, защото са били близко до нас. Не. Ние виждате, само най-ръководните органи от партията, където Фердинанд се кълнал, срещат. Само кметове и общински ръководители плюс депутати. Си рече един протест. Може излезем да правим един протест, защо затвориха Хемус. Така и така сме дошли до тук, така и така Търновци си това не ги интересува. Що не се изокаме по един път, че сме против това, че... Няма Хемус, няма нищо. Е, сега. Часове не може излезем от Търново. Защото това е положението. Немате си русица, ако имаше една русица, до сега Хемус да подминава за Варна да отива, но, да, съжаление, такова е населението. Харесва си, седиш си в задръстване, това са социални контакти, слушаш си музика, слушаш си радио, слушаш си такова, махаш на съседите. То, докато минеш от единия квартал през от другата страна, ти се запознаеш с много хора, ти се чуваш. Между другото, аз съм сутрин така от банке. Понеже направих на Младост, направих навсякъде. Южна дъга, Северна тангента, Западна дъга, какво ли не беше. И оставих само отсечката от Борис до банке за последна, нали? Да не кажат, видиш и напри си като Тодор Живков до правец. Ама, това няма да стане никога са. Средната скорост, Данче, е около километър в час. Километър. И аз отварям прозореца на колата, карам си, те мръднеме 2 метра, 3 метра и пак, нали, така се придвижваме. И все нови хора. И аз ги питам, хубаво ли е? Гледай, какви дупки, кал, от всякъде, ями, само две платна, никаква скорост, никакъв шанс. Няма легнали полицаи, защото не се налага. Пести общината отлегнали полицаи. Никаква скорост няма.
Добре, АПИ. Защото ние им бяхме оставили 350 милиона в сметката да направят и тази част на София. И като ходите из Люлин, младежите, а обяснявайте им. И няма да стане готово. Няма да стане готово. Ще стане готово, кога ядките на Шишков цъфнат. Тогава ще... Защото тези уважаеми медии... Те, че Севда пак ще каже, стига, не се заяжи с тях. Ама аз се заяждам, защото цялата предизборна кампания ядки вадиха като бесни ядки, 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 ядки. Къде са ядките са? А? Къде са ядките? Една ядка да... Закарайте ме нещо направено от тех, да извада една ядка днес. Една искам да извада, бе, да бръкне, да каже, ето една ядка извадихме и ние насадиме нататък да върви. Няма ядка. Ама беше само от сутрин до вечер. Шишков носи ядка. Криви се. Пада човек. Макар, че обадих му се, извидих му се тогава, че го да хогах. Дай се вика, падналия не ми е враг. Но факт. То беха ядки, па се изкривило, па отида да намери дупка. Сега карам и гледам това 2 години стои по пътя от София насам. Место Мантинели, това е ново въведение в Търновско, лентичка, червено и бело, червено и бело. Место мантинелата щупена, така камион е паднал, примерно, червено-бела лентичка. При следваща катастрофа да мога да директно да, да чупи. И това се нарича безопасност на движение. Но вие не ходехте да снимате това, а снимахте на Шишков всеко изимане на ябло. А па той поне удобно, човека отиде, вземе от граф Игнатиев. Те, о, бити ви при него. Отиде, вземе от жълто паве. Оп, всичките с него. И за един час свършат работа. Цял ден емисии. Цял ден. А сега, като минавах Блаза, я гледам Хемус, как я оставихме на те завоите, така да се вижда в далечината. Стои така. 2 години. 2 години и половина вече. Нищо. И това няма да имате. Защото, щом взимат парите от енергетиката, няма да ви ги дадат за Хемус. Бъдете сигурни. Айде така, ще стоите, социални контакти, хубаво. Лошо е, че аз си говоря с много хора, защото като мина от тук, няма как да прелетиш Търво. И почвам, на всеки това му казвам. Хубаво ли е? Виж колко го задръсвам. Са ви е добре, нали? Асфалт не се яде, нищо. Изядохте го. Няма го. Това е, скъпи мои. Хората чакат ГЕРБ да се върне реално в управлението, за да довърши. 2 години ни оставаха и щехме да им оставим и Хемус, да се пенсионирам и да си... Русе бяла. Търново. Красива работа. Тунела на Гаврово. Красива работа. 2 години. Приключи. Следващите 10 надали се акумулират пари за подобно нещо. По-скоро не. Съжалявам да го кажа, защото вие трябва нещо обещавате за изборите. Шумен щеше да има хиподрум. За мен е хиподрум, за мен е всичко живо. Но това е положението. Топло е, няма ви задържам. Накрая ще завърша с 2 неща. Първо искам вие, защото аз я знам. Но когато сме си говорили, много от вас са ми приказвали как евродепутатите, Андрей и другите, големи заплати, мазна работа, хубава. Вземе си чантичката в Брюксел. Мария, еврокомисар с прекрасен ресор. Когато потрябва на България, не на ГЕРБ, на България, тя остави заплатата, остави този живот там. Хубав, но напрегнат. И дойде при свръхнапрегнат, кален, подъл, лицемерен терен, да се опита да направи което може добро. Сиреч, имаме и такива хора имаме в партията. От всеко стадо има черна овца, нали знаете.
Но имаме и такива хора. И второ, който може на Преображенския манастир, където иска да види чудо, който не е бил, да види чудо. И ние, заедно с мои приятели, партията, дарихме на игумена да почисти църквата, на която и колелото на живота. И от свещите, тя от 1300 и коя година, дидо, някъде е там, от Захари Зограф, рисувана, даже много интересно е да го чуете, игумена. В договора му има и че особена храна, той имал такъв по-особен стомах и е трябвало да яде пилешко такива. И в договора пише и каква храна трябва да се подготви. Но такава красота, която 1000 лева на квадратен метър струва да бъде реставрирана и изчистена, ние, всички ние сме осигурили, те са там вече, средствата, няма да ги казвам колко, защото никога това, което се прави за Господа, не трябва да се превръща в политика или хвалба. То винаги е малко. Ще види как камбанарията и тази църква става едно огромно свлачище. Стотици тона скали се изсипват отгоре. Между другото, там е била и на цар Фердинанд резиденцията. Отнася административните сгради и ще видите от двете страни на църквата огромни, ама огромни, стотици тонове. Две скали от двете страни. Просто пред камбанарията се разделят и падат от двете страни на църквата. Една дръскотинка няма под църквата и камбанарията. И затова считам, че и днешния ден да са ни честити имениците, Севдо, специално да предадеш на моята приятелка. И Еньов ден, който има възможност да го види, защото това е чудо за мен. Желая ви, карайте внимателно, лек път, за да не изтече зоната. И ви желая хубав ден.